Та взехме си дюнер от фантазията и сега ще го пробваме. В днешното видео ще поръчвам само единствено пилешки дюнер, така че им го правя една идея по-лесно и винаги най-малкият вариант. И тук ще рейтваме колко месо има, качеството на месото, салатите, дали са хубави или не и сосчето. Сосчето обладава тук вкуса. Сме си. Да започваме с фантазия дюнер. Този дюнер струваше 4 евро и да видим вкуса. Има леко кисело, леко горчив, ще да пробваме само месото. Месото е хубаво, крехко, не се топи в устата, леко се дъвка такова, обаче е приятно. Картофките, домашни картофки, не съм им фен, защото не са хрупкави вече. Соса, честно казвам, не съм голям фен. Не е толкова мазен, обаче преобладава тук. Искам като капна от дюнера да мога да усетам и месото повече. Месото тук не е толкова много. Да, може да си поръчаш допълнително месо, ако искаш допълнително месо. За 4 евро могат да сложат повече месо, не го правят. Иначе самото хлебче е добре препечено, арабската питка си е някаква тяхна, поне така мисля, защото има различен вкус от другите. Като цяло за дюнер за 4 евро да отскочиш просто ако си тук, да, обаче със сигурност не ми е първия избор. Намирам се пред фантазията, пробвам дюнера и му давам оценка 6,5 от 10. Мисля, че е една солидна оценка за дюнера, който получаваш.